Днес пътуваме за Сопот. Градът се намира на 63 км северно от Пловдив. Разположен на 510 метра над морска височина, под южните склонове на Стара планина между реките Манастирска и Леевица в Стремската долина. Градът съхранява и до днес възрожденската си атмосфера. Намираме се в едно градче, което е в сърцето на България, в сърцето на Розовата долина. Един малък, но уютен възрожденски град. Има достатъчно данни, че Сопот е много старо селище. Официалните находки, свързани с крепостта Аневско кале, сочат, че Сопот възниква около 12 век, но има данни и разкопки, които даже сочат, че е по-рано заселено, защото има открити такива артефакти, даже от византийско време. Името Сопот произхожда от една старославянска дума. Тази думичка е сопох, което означава дървен или метален олив, по който тече вода. И всички, които дойдат в Сопот, първото им впечатление е многобройните течащи вадички по улиците, над може би 30 действащи чешми със студена планинска вода. Започваме нашата разходка в Сопот от къщата на Иван Вазов. Иван Вазов е роден на 9 юли 1850 г. в Сопот. Родната му къща е изгоряла при опожаряването на града през 1877 г. В продължение на десетилетия тук е имало руини. Идвали са много поклонници от Хисари, от Павел Баня, от близките места, за да се поклонят на място, в което е роден най-големия български писател, но за съжаление са виждали само останки. Един от племенниците на Иван Вазов, Иван Бачев, възниква идеята да се възстанови родния дом във вида, в който е съществувал. Създава се набирателна сметка, в която се събират доброволни дарения от всички българи. Събира се една значителна сума за времето на 300 000 златни лева. Тържественото откриване на къща музей Иван Вазов се извършва на 6 юни 1935 година. Вътрешната уредба на дома е направена под ръководството на директора на Етнографския музей в София Стеле Костов. Той предлага в една от стаите на къщата да се поставят фигури на колоритните вазови герои от разказа Хаджи Ахил и повестта Чичовци. Така се създава паноптикум на браснарницата на Хаджи Ахил. Един карловски чорбаджия, Нено Пинтията, който е седнал на браснарския стол, решава всъщност да дойде в Сопот при Хаджи Ахил да се обръсне, смятайки, че ще му излезе много изгодно. Но Хаджи Ахил само достатъчно е физиономията, с която той е показан, тази така иронична усмивчица, е бил достатъчно хитър, сопотненец, типичен чичовец. Решава да скрои номер на карловския си гост, поканва го, насапонисва го, дава му тежкия леген да го държи, казва: потрай малко, чорбаджино, само 5 минутки ще излезем да свърша една работа и се връщам. И Хаджи Ахил се върнал не след 5 минути, а след много повече време, почти час. Текнали вадите, залутяло му очите на Нено Пинтията и двойно си платил, повече никога не стъпил в Сопот. В експозиционната зала на музея могат да се видят оригинални ръкописи по смъртната маска на Иван Вазов, първите издания на романа Под игото. Тази година се честват 120 години от публикуването на самостоятелното издание на романа Под игото, което е от 1894 година. Това наистина е много ценен експонат за нас, за музея. Първоначално романа Под игото излиза в един сборник, издаван от професор Иван Шишманов. Под игото е най-превежданата българска книга. Има преводи на над 65 езика. Тук в музея се пазят преводи, например, на китайски, на японски, на индийски, които са така по-екзотичните езици. Иначе интересно също е да се каже, че първият превод на романа Под игото е на английски език и този първи превод излиза преди българското издание.
Къща-музея Иван Вазов е един от 100 национални туристически обекта. Затова всеки, който дойде тук, може да подпечата книжката си, както ще направя и аз. Много от местата в Сопот са свързани с творчеството на Иван Вазов. Едно от тях е девическия метох Въведение Богородично, основан през 1665 година. Една от най-големите забележителности тук безспорно е църквата, оцеляла при опожаряването на града. Специалисти изразяват мнение, че тя може би от началото на 15 век, т.е. от самото начало на турското робство, от когато е била и тази забрана да имат външна височина християнските храмове. И така построена малка и ниска външно, е дълбоко вкопана в земята. По нищо не издава, че е църковна сграда. Прилича на къща. В двора на метоха и днес може да се види старата над 350 годишна лоза. Благословена от Бога с дълголетие, аз казвам, защото тя по човешки грижи сигурно не би могла да достигне тази възраст. Метохът неведнъж е приютявал апостолът на свободата Васил Левски. Тук в тази сграда е останало едно от многото скривалища на Левски в България. Става известно от спомените на митрополит Максим Пловдивски, че монахиня Христина, вероятно тя е организирала едно причастяване на Левски тук, в скривалището в Сопот. На втория етаж е имало девическо килийно училище, в което е трупала знания една от първите учителки в България, Неделя Петкова. Тук дълги години от построяването на манастира е било огнище на светлина, на просвещение чрез това училище. Съществувало е до 1850 година, което е било построено в двора на градската църква, училището, в което така описано в подигото, в което Рада Госпожина е била учителка. Радиното училище се намира в непосредствена близост до метоха. Девическото училище се намира в стария център на град Сопот, както някога са казвали Мегдана, с Мегданската чешма, църквата естествено. Радиното училище разполага с няколко стаи. Тази, в която се намираме в момента, вижда се една предосвобожденска класна стая, в която обучението се е водило по взаимноучителната метода. На първите чинове са стояли най-малките ученици, след това по-големите, на последните най-големите и по-големите са помагали на по-малките. Във Възрожденското училище са използвани различни методи на възпитание. Един от тях е поставяне на бели табелки за поощряване и на черни за назидание. Ако това не е помагало, понякога учениците не са се впечатлявали чак толкова от тези наказания. Стигало се и до по-крайни мерки, като бой с дрянови пръчки. Отвън на Мегданската чешма винаги имало сноп с тънки. Знаем, че те са доста здрави и доста жилави пръчки, които са се киснели във водата и някои ученици са били удрени или така, според учителя, по 5, по 10, по 20 пъти, зависи от провинението. В радиното училище може да се види как е изглеждала учителската стая през Възраждането, както и как са се обличали учителките по това време. Рада Госпожина, това е главната героиня в романа Подигото. В нея са съчетани качества на 3 учителки, които са били точно тук в това училище и които Вазов има предвид. Това са Гана Найденова, Рада Попова и Мария Българова. На метри от радиното училище е църквата Свети Петър и Павел, която впечатлява с оригиналната си архитектура. Църквата е построена през 1846 година от братциговски майстори, от братциговската школа. Даже един от майсторите влага и барокови елементи в нея. Една от най-внушителните църкви по българските земи, като архитектура, външна говоря, но и с много оригинално вътрешно пространство.
В миналото в Сопот са процъфтявали над 30 занаята. Духът на старите майстори се поддържа жив и днес. Техните наследници, сегашните сопотски занаятчии, показват своите умения в етнографско-занаятчийския комплекс, разположен в две от възрожденските къщи в града – къща-музей Иван Закубански и Бъдина къща. За да съхранят традициите, майсторите обучават и деца. Въвели са дори и онлайн демонстрации. Туристите също могат да пробват уменията си. Разбира се, под вещото ръководство на майсторите. Могат да наблюдават и уникални демонстрации. Взимам произволна кърфица от тая кутийка и на нейната глава в случай ще гравираме емблема на БНТ 2. Това възможно ли? Ами абсолютно възможно. Значи въпрос на малко умения, може би спокойна ръка и увеличение. Вярвате ли или не, в ръцете си държа кърфица, на която току-що майстор Евгений Димов гравира логото на БНТ 2. Школа майсторчетата имаме за цел да възродиме, да съживиме занаятите. Текането на хоризонтален стан е бил основният занаят в миналото, защото не е имало магазини. Всичко това, което е било необходимо за домакинството, за облеклото, за всяко едно нещо се е такало на стан. Всичко това, което виждате изтъкано, е от техните малки златни ръчички. Можеш ли да ме научиш? Да. Прехвърляме совалката от другата страна и пак повтаряме това. Ударяме с златовото и сменяме отново кръга. Тук нагледно туристите могат да видят и пътя на вълната. Всеки турист може да види цялата гама машини, които служат за обработка, за преработка на вълната до получаване на крайния продукт от вълната – прежда. Първият уред е чепкалото. Докато тук ние разчепваме вълната, правим я по-пухкава, то на следващата машина, дарака, тя трябва да бъде уплътнена и влакното да бъде ориентирано в посока, за да може да се получи един продукт, който излиза от тая машина, наречен каделя. След като мине от дарака вече и дойде тук на каделята, хората са измислили едно приспособление и човек, който има умения, би могъл за много кратко време, нали, да постигне много добър резултат, да направи от вълната прежда. В етнографския център може да се види уредбата на градска и на селска стая. Това е типична градска стая, гостна от епохата на Възраждането. Тук в Бъдина къща представяме градския бит. Различни са вече съдовете, няма ги керамичните паници, сервизите са различни, вече влизат метални вилици, лъжици. Облеклото е различно, така наречената лафранга по френски образец. В другата къща, част от етнографския комплекс, там е селския бит. С масичката паралия, типичните столове, трикраки, върху които са сядали членовете на семейството, типичните съдове, които нашите баби, прабаби, дядовци са използвали. Срещу нея е женската стая, стаята с стана и люлката. Тук сме в двора с клюкарника. Когато стопанина на къщата отива да търгува, идва чуж мъж да пази семейството. Но той не може да живее на едно място с жената и децата и всъщност пребивава тук. Но защо клюкарника? Тъй като от тук се вижда и къщата, и пътя. И когато идват турци, той предупреждава
и съответно семейството успява да се скрие в избата. Там има скривалище, което е било с изход към съседния двор. Всеки, който дойде в етнографския комплекс тук в Сопот, има възможността да се облече в народна носия, както се облякох и аз. А снимките, които ще се направи, ще му останат за цял живот. Запазването на традиционните обичаи се е превърнало в мисия за много от хората в този край. Такава е целта и на групата за автентичен фолклор Дионисиев звън. Най-малките участници в нея са едва проходили – момиченце и момченце. Идеята за създаването на състава беше, че децата имаха голямото желание да правят нещо и да се събират заедно. Измъкнахме всички костюми от на баби скриновите и затова децата ни са автентични. Там и стана и групата за автентичен фолклор. Риските, както и костюма на малката, те са над 100 години. Групата се създаде с идеята и те да запомнят българското, да знаят какво е пендар, да знаят какво е паралия, да знаят какво е мегдан, защото имахме и такива въпроси. Децата са ни до 16 години. Най-малкият кукер е Габриел Иванов. Той първото му участие беше в Перник на най-големия фестивал, когато беше на 6 месеца. Тя беше най-малката мома лазаркиня. Питаха надали са кукли, истински ли са децата по фестивалите. Зад мен виждате характерната каракачанска колиба. Всеки, който дойде в Сопот, може да я разгледа и да се докосне до бита на каракачаните. Това е каракачанска колиба в един малко по-мален мащаб от действителната колиба, която се строи от дъбова шума задължително, защото покрива добре, затопля, задържа температурата. Тя е туристическа атракция. Всеки, който би искал, би могъл да дойде да я види, ще бъде посрещнат, ще бъде нагостен с типични каракачански ястия. Dentro nei mori panagiolam, dentro ni hastina vlimo, dentro ni hastina vlimo, nyapa rigorja dikimo. Какво се пее в тази песен? Ами за Балкана, за животните и за как се изработват носиите. Една носия тежи 28 кг. Тази на теб 28 кг? Да. Гостите на града могат да чуят и типични сопотски песни. В Сопот туристите могат да отседнат в уютни къщи за гости и малки семейни хотелчета. Ние избрахме една от къщите за гости в града. Тук може да опитате и някои от характерните сопотски гозби. Казвам се Леленятка и искам да представя едно ядене, което е характерно за град Сопот. Това е стар боб с ориз, чаша олио слагаме да се затопли. Една глава лук нарязана наситно се прибавя в мазнината. След като умекне лука, се слага една чаша ориз да се запържи. Прибавяме 2 чаши вода. И зрелия боб. Сега ориза е набъбнал, изсипваме го в гювеча и го оставяме във фурната
да се запече. След около половин час яденето е готово и ще го поръсим с чият хляб. Сопот дава възможности и за любителите на риболова. Хората могат да дойдат, да си хванат пастърва, шаран и на място да им я приготвят. Гостите на града биха могли да се възползват и от възможностите за конен туризъм. Туристи биха могли да се насладят на езда тук в региона до подножието на планината, разбира се и по планинските пътеки, стига да имат желание, придружени от водач. Един от обектите, които в никакъв случай не трябва да пропуснете, когато дойдете в Сопот, е дядо Стояновата воденица. Дядовата Стоянова воденичка е паметник на културата от местно значение. Тази воденичка е свързана с един от основните поминъци на сопотненци, мелничарството. В Сопот на времето, през Възраждането, е имало около 15 и над 15 воденици. Всички от един тип караджейки, които са били разположени по поречието на двете реки Леевица и Манастирска. От всички тези воденички, само тази е останала до наши дни. Тази воденичка Вазов има в предвид, описвайки драматичните събития от началото на романа Подигото, като една забележителност на Сопот. Тя е неизменно свързана с нашия маршрут, хората да могат да видят и да се потопят света на Вазов и на неговите герои. Недалече от дядо Стояновата воденица се намира манастирът Свети Спас, в който Васил Левски е приел монашеското име Игнатий. Този манастир се свързва и с един от преписите на история славяно-българска. Същевременно през годините на Възраждането той е бил и книжовно средище. Тук имало и кирийно училище. Манастира Свети Спас е най-вече известен и се свързва с името на апостола на свободата Васил Левски, защото този манастир е повратната точка в неговия живот. Тук влиза като Игнатий, като монах, и точно за тези високи довари на манастира той разбира своята истинска мисия и излиза от манастира, за да се превърне в апостола на свободата. Вазов е обичал да стои тук и на този камък и да се съзерцава природата, и това го е вдъхновявало. На няколко минути път от манастира Свети Спас започва екопътека, която минава покрай река Манастирска и води до Параклис и живописен водопад. Преходът е между 40 и 50 минути. През последните години Сопот се превърна и в център на екстремните спортове. Тук могат да се практикуват планинско колоездене и парапланеризъм. Местните инструктори ще помогнат на всеки желаещ да усети тръпката от летенето с парапланер. През последните 7-8 години стана популярна тази услуга, наречена тандемен полет. Има всъщност 3 вида тандемни полети. Панорамен полет, който е един спокоен полет из района. Хората могат да видят града, манастира Свети Спас, дори над него захождаме, дядо Стояновата воденица и въобще цялата тая панорама. Другият тип полети, това са акробатичните полети, когато се правят акробатични фигури с претоварване
И третия тип полети, това са прелетите, когато се лети, примерно отиваме до Джендема, връщаме се обратно или кацаме до Васил Левски, до един ресторант да хапнем пастърва. Зад мен е Сопотския лифт. Денивелацията от тук до междинната станция е 800 метра. Това е най-дългата пътническа седалкова въжена линия в България. След като се изкачите с лифта до междинната станция, можете да поемете към хижа Добрила. От тук до хижата ви очаква час и половина ходене пеша. От Сопот до хижа Добрила може да се стигне с джип. През зимата се използва ратрак. След 40-минутно офроуд преживяване, най-накрая стигаме до хижа Добрила. Тук ни посреща почти ураганен вятър и мъгла, но природата въпреки това си остава красива. Хижата е разположена на 1804 метра над морска височина. Намира се в Национален парк Централен Балкан на седловината между върховете Добрила и Амбарица. Работи целогодишно. Тя е изходен пункт за много туристически забележителности. С помощта на планинския водач може да се направят преходи до върховете Амбарица, Купена, Ботев. На тръгване от тук има обичай туристите да бият камбаната 3 пъти за лек път. Ние също няма да направим изключение. Тръгваме си от Сопот, очаровани от малкото живописно градче и от възможностите за туризъм, които предоставя. Знаем, че ще се върнем, за да се докоснем отново до съхранените традиции, до красивата природа, до романтиката, която навяват изпълнените с история места. Затова просто казваме довиждане и до нови срещи.